Мале, какво беше това, бе? Чудо, бе. Аре, бе, тапак. Бе, бегай от тук, бе. Тапак. Днеска ще минаваме цялата игра. Пожелайте ми късмет. Аре, бе, стига с вашите глупости. Заради вас паднах. Нема ти купувам какви си смашна снимка. Това ме носи на главата си лайно. Махай се да не съм те видела. Махай се от главата ми, бе. Защо е така играта, бе? Беше ми бута така. Лете там близко колко смисъл. Абе, пак натиснах червеното, бе. Леле, каква съм шматка? Не, ще игра на друга игра. Аре да заради, че ще полудея. А така. Какво? Леле, ще полудея. Лале, мала. Какво? Чакайте, хора. Вижте какво има тук. Какво е това? Що за фуа? Аз хора искам да получа някой от героите. Ама не мога. Защо искам? Какъв е този бутон? Аз съм без пари, така че няма нужда да го натискам. Хора, аз съм това съм, не знам защо се плаща, но със сигурност се плаща. Раба, жено. Тъпа. Тъпа. Зомби такова. Ще ме пребиеш, аз ще пребия, да. Овца. Добре, аз успях. Въобще не съм успяла до сега, като съм играла Roblox. Толкова старай било. Хора, аз паднах. Пак пробвам. Съда не паднем. Добре, успях. Все още нямаме нито едно от тези. Трябва да получим се някого. Добре, това поне дойде само. Въобще не съм знала за тази игра. Добре. Стига неща, бе. Това чудо, я да видя. Здрасти, Пикло. Нощности. Абе, нощта ли е, бе? Абе, вие защо не си лягате, бе? Бебета мръсни. Леле ще подея. Жълто, зелено бебе, въобще не съм виждал. Абе, искам да скоча там. Не съм успяла да много. Не мога ли да отида на там? Не. Трябва да отида пак ли там да е скучно е, тъпо е. Просто трябва да минаваш. Пиклю такъв. Смире бе. Уа. Фу. Мръсно бебе. Бе, къв сте ти, бе, големе? Чича. Чичка. Ще кажа аз на тебе, олегофрен. Абе, аз да не падна тук, бе. Не, бе! Бате, какво беше това, бе, братле? Мама! Все още не съм получила никой. Защо, бе? Не искам да скачам. Ма се твоите глупости, бе. Махай се. Трябва... бе, паднах. Бе, вие държачи ли сте? Какво сте го направили толкова трудно? Няма да скачам. Не искам. Аз просто няма. Аз просто ще се вървам. На къде да ходим? Хора, аз въобще не знам тая игра. Сериозно ли тук сега сме с кучетата? Това е бас. Давай. За Бургас. Номер! Добре, това куче вече върви. Не ме хвастай.
Какво е това куче с 3 глави, бе? Леле, то ми изкара акъла. Как ще скоча до там? Няма ли нещо? Братле, аз не съм доближила това да още. Те вие луди ли сте, бе? Аз така да умирам от нищото. Просто вие сте луди. Нема как. Абсурд. Ката жълта, бе. Оф. Това бутон трябва ли го натиска? Добре. Значи трябва. Оф. Това е гати играта, бе. Много смешно. Така, знам къде е, братле. Просто знам. Що се затвори? Не може да е гръмна с тази ракета. Аре, бе. Бош. Бе. Абе, ти нормален ли си, бе? Как без това се отвори? Какво ги учите тук? Я може ли и аз да чуя? Сериозно ли ме убихте и аз да не участвам? Ганяри! Братче ми... Оре. Както... ще падна, бе. Оф. Пи-пи-пи. Чупка. Какво правите тук, бе, лайна? Чуче. Къде се учи? Мале, какво беше това, бе? Чудо, бе. Мама. Я. Ще ми скараш ангелите. Ха-ха-ха. Не трябва да целя папа. Екач. Чунчанк. Пътек. Така. Махайте. Ще държа. Слушай твоите грозни патета тъпи. Па. Не ми трябва скок. Ще тъпи скокове. Защото в миналата игра умрех. Ама това не съм снимал видео, защото е малко скучно. Братле, сериозно ли умрях, бе? Бе, това е чудо, братле. Какво е това? Когато искам го взема. Не мога. Жалко. Бе, ще падня, бе, бре. Бе. Хора, бе! Абе, не мога, казвам ви, помогнете ми. Това се раздоли горе, бе. Добре, искам да взема някой от тия. Разгире. Имам поне един. Добре. Ето. Тра-ла-ла-ла. Тра-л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 а. Уи. Аз съм вече голям. Аз умрах. Не, аз нямам нищо. Мъчета. Не! Получа нещо, бе. Това е проблема. Аз не. Къде ме цял пистолет? Мама! Помощ! Няма да играя!